Преди около месец научихме за кампанията Споделен хляб, организирана от фондация Милостиво сърце и клубът по народни танци Жатвари, при което всички класове от Природо-математическа гимназия Иван Вазов приеха наистина при сърце идеята да дарят хранителни продукти и перални препарати на всички нуждаещи се и болни възрастни хора. Наистина се надяваме, че ще успеем да предадем доброто настроение и коледния дух покрай светлите коледни празници. С това ние искаме да покажем, че обичайно хаотичната Коледа и предновогодишна еуфория може да добие смисъл с благотворителна инициация. Такава инициация може да помогне с обединяване на обществото и повишаване на тяхната социална отговорност, което води до мисъл за нуждаещите не само по празниците. Радваме се, че нашето училище пое инициатива да помогне, понеже всеки заслужава да има хубави празници и да е щастлив. Трябва повече училища да се включват в такива инициативи и не само по празниците. Мили деца, изключително се вълнувам, че сте се организирали и сте направили всичко това за хората в неравностойно положение. Това означава, че кампанията Споделен хляб е повече от успешна и ние с Александър се надяваме един ден тя да остане във вашите ръце и да продължите това, което се прави. Дано в другите градове да видят и да вземат пример от вас, учениците, подрастващото поколение, че мислите за хората в нужда, за възрастните хора, за самотните възрастни хора, за многодетните семейства, за децата в неравностойно положение, за онкоболните. Това са всички тези хранителни продукти, които вашите родители са закупили от заплатите си, от средствата си са отделили за тях. Това е едно голямо добро. Не знам дали го разбирате. Разбирате ли го? И когато помагаш, нали, знаете, че всичко това се връща. Това добро си идва към вас. И на вас също в един момент някой ще подаде ръка, когато вие имате нужда. Това е един кръговрат в живота, в който ние, възрастните хора, го предаваме на вас, а вие да го продължите на вашите деца. Много ви благодарим за всичко, което сте направили и от името на всички хора в нужда, благодарим ви, деца. Благодарим от сърце. Весели празници пожелавам на всички вас. Бъдете здрави и много щастливи. И така едно голямо сърдечно благодаря на всички родители, защото те са много важни хора. Искам да благодаря на директора на училище ПМГ, на заместник директора, на всички учители, които са също ваш пример и те играят много важна роля в вашия живот. Те също дават един много хубав пример на вас, вие да продължите кампанията Споделен хляб. Повече от 10 години работим с бездомните хора, но се оказа, че има много хора, които са самотно живеещи, които живеят почти като бездомните, включително и ходят и търсят храна в кофите за буклук. Хора, които са даже с образование. И така с клуб за народни танци Жатвари решихме, обединихме усилия и стартирахме кампания Споделен хляб преди 8 години. И до днешен благодарение на хора като вас, тя е успешна. Така че мога да кажа едно голямо благодаря и от нашата организация. Живи и здрави и весели празници!